Здравейте на всички, аз съм Гого и днеска продължаваме с поредицата на Max Payne 3 епизод 2, естествено. И тук махнах кътсцените и сега започва самият екшен, защото тези африканци пак се завърнаха и пак ще хващат тая Фабиана. Не мога да разбера какво толкова си е важното, но както и да е, ще разберем сигурно по-нататъка. Така. Убиха го. Що го направиха, не разбрах, но сега ние влизаме в играта. Сега да ги изтрепим тук бързо. И то как ляга, не мога да убия. Още тук е, че много бързо се хъбат патроните на пистолета ви. Ох. Както виждате, и са и бая силни. Охо-хо! Добър изстрел от мен. Така не да събере мамо, ако може. А, така. Тук мисля, че няма спринт, така че... Така, тук вратата е... Да. Заключена. Вика, ей, това е шефа е май с тази синята маска. Сега ще ги изпрати от другата страна да ме пресрещнат. Те са трима. Така че няма проблем, сега ще ги очистим. На негово място бих се прикрил. Не там, но... Но пак става. Както видите, тук лекичко се... оставих. Виждате, че патроните много бързо ни спадат, което някъде е зле. Защото трудно се намерят патрони тук. Опа. Така, ще взема... Ще взема това нещо. Ох, понякога не мога да разбера кой ме цепи. Така, те са няколко. Така, епизодите всъщност ще ги водя на мисии. Така че... Така. Така, нека обере мамото, защото е много важно. Така, тук има... Да, те си мислят, че аз съм някакъв изгледът. Но точно обратното е. Вече той е ранен. Отвлекли се и сестрата, и главната, Фабиана. И сега ще трябва да ги спася. Кола... Е, убиха го! И... Е, баси. Как живей, той не мога да разбера. Как виждате, че малко патрони имаме. Не! А, убия. Както виждате, патроните ни свържат лека по лека. А сега те първо ще идват много. Охо! Добре! Това беше малко... Малко тъпо място. Така... Тук има ли нещо? Не. О, пенкилър. Йес! Точно един патрон. Амо, амо, амо. Слава богу. Имам още два пъти по 15 цял пълнител и край. Ще се опитам всеки патрон да се брои. Ето сега ще закарат при хеликоптера.
Така сега. Така. Уха. Доста добре се справяме за сега. Така. Дабл кил, човек. Но това беше невероятно просто. Минаха точно един за друг. А. Той е някакси жив, след като е прострелян право в главата, но както и да е. Виждате в асансьора са тея. Сега ще трябва, ще направим нещо доста екстремно. Ще скичим, ще скочим горе до тази сграда, така да го кажа. След това се качим в хеликоптера. Марсел всъщност е спасение в него, така че няма грижи за него. Ако не знаете кой е Марсел, това е мъжа на Фабиана. Она е русата. Ето, че това падна. Ето го. Ето го мъжа на Фабиана. Ай, сега се качим, ще ни дадат карабинката. Което не е много яка. Но е яка. Не знам, мен лично ми харесва, ама на външен вид. Но не е като демидж, не прави никакъв демидж. А така, взимай райфала. Ето е, ето е сестрата. Ето тя побягна, което... И тази пушка е още по-отвратителна. Защото с тази точка, която е на доста гадна. Особено когато ете африканци бягат, просто не мога да ги оцеля. Много е трудно. Ама спокойно, сега ще я предпаза аз. Няма да я пипнеш. Аре бягай. Виждаме. Виждате, че точно до него стрелям. Опа. Хо-хо, това беше много добро. Сега се справям добре. Ох, за малко. Ааа, голям. Доста, доста е тежък това. Ще ми е малко трудно. Няма да убиваш, бе. О, моля, не! Не мога да повярвам просто. Оцелих я, бе, да искам. Миче, гледай да не се пречкаш. Ето! Пак ще я да оцеля. Охо, това беше добро. Няма бе, спокойно. Сега ще ме има страни, ще хваля. Ето, някакъв е гони. Бая патрони похабих. Опа, не, не. Няма да убиваш. О, за малко си помислих, че не убих. Опа, RPG-та. Ще трябва да ги гърма се, май. Опа. Паднах извън хеликоптера съм. Сега ще си извадим
А, узито. Тук е интересно, че ме с пандемите там. Опа! Още едно RPG. Ма. Праги разцепиха. Еми да, хора, това ще е за този епизод. Епизод. И да, ще се видим в следващата част. Darksiders 2, което ще е следващия ми клип. Довиждане, приятен ден и до нови срещи. Чао, чао.